Може би една от основните е, че сърце не боли. Сърце боли, но трябва да го познаваме и да знаем кои са специфичните болки, които могат да ни наведат на мисълта, че имаме болно сърце. Другия мит може би е, че умората се дължи на всичко друго, но не и на сърцето. А понякога това може да е един от крайните симптоми на тежко засягане на сърцето, като сърдечна недостатъчност. И третия, може би така голям мит е, че женското сърце е по-рядко боледува от сърдечно-съдови заболявания. Доказано е, че по статистика жените загиват доста повече от мъжете от сърдечно-съдови заболявания. Една от причините е, че живеят по-дълго, но това е и доказателство, че липсата на грижа за женското сърце води също до тежки сърдечно-съдови заболявания. Сърдечната болка е много специфична. Тя е свързана с това, че никога не е локализирана само в точка. Обичайно обхваща цяла зона и е свързана с пропагация, т.е. провеждане на болката към определена зона. Болката обичайно е постоянна, не зависи от това дали сме седнали, дали поемаме въздух, дали сме прави, дали си движим ръката наляво-надясно. Тя е постоянна. Тази болка може да върви към гърба ни, между плешките, може и да се разпространява към лявата ръка и то най-вече към котрето. Това е типичната болка. Понякога тя може да се провокира от физическо натоварване. Качвайки едни и същи стъпала, да имаме една и съща болка. Понякога може да се появява и спонтанно в покой и когато това е типична сърдечна болка, добре е да се обърнем по-спешно към лекар. Сърцето е всъщност помпата на организма. Сърцето изтласква кръв към всички жизнено важни органи, към мускулите ни, към мозъка, към белия дроб. Когато то не помпи както трябва, тази кръв не се разпределя правилно в организма. Може да има задръжка на течности в белия дроб, белодробен застой, белодробен отток. Това е течност, която остава в белия дроб поради нарушената помпена функция на сърцето. Задъхването може да се дължи и на слабостта на мускула, на сърдечния мускул. Често се случва млади пациенти след настинки, след COVID, дори след елементарен грип, да започнат да се задъхват и това задъхване и тази умора да е дълго време. Тогава задължително трябва да се обърнат към кардиолог. Това сложно име означава една сложна съвкупност от нарушения в липидната обмяна на организма. Казвам нарушения, защото те могат да бъдат страшно много. Основно са генетични, основно казвам, като дефектите в гените могат да бъдат стотици. Това може да са дефекти в молекулките, рецепторите, които захващат холестерола, могат да бъдат дефекти в добрите молекули, които изчистват холестерол от нашия организъм. Фамилната хиперхолестеролемия е фамилно заболяване, полигенно заболяване от много фактори генни, което се предава по наследство и което може да доведе до изключително лош липиден профил, който пък от своя страна поставя тези пациенти в висок сърдечно-съдов риск. Истината е, че само 20% от холестерола ние набавяме чрез храната си. Останалите 80% се произвеждат от нашия организъм и това е генетично кодирано. Тоест, генетиката, която носим от нашите родители, ще определи нивата на нашия холестерол. И ако ние сме наследили по-лоши гени, това означава, че ще имаме фамилност, която не се дължи на нашия начин на живот. Профилактиката.
да откриваме рано такива пациенти, да им помагаме да променят първо стила си на живот, с което могат да допренесат макар и малко техния холестерол да се нормализира. По-подробно и по-внимателно да ги изследваме за сърдечно-съдови заболявания, да изследваме техните близки, да изследваме техните деца, техните родители и да откриваме хора във висок риск поради наследствения висок холестерол. Превенцията е свързана и с медикаменти, когато вече открием напреднало атеросклеротично заболяване. Тази превенция е изключително важна, защото тя предпазва от първи инсулт или инфаркт. Знаем, че всеки 10-ти млад мъж в България, който получава инфаркт, е имал фамилна хиперхолестеролемия. Ако говорим за превенция и профилактика на хиперхолестеролемията, мога да кажа, че България е на 20-30 години назад от Испания, от Холандия може би над 30 години, които познават над 90% от пациентите си с фамилна хиперхолестеролемия още при самото раждане. Те имат скрининг при деца, имат скрининг при възрастни във висок риск. Така че ние сме изключително назад в това отношение. Ако дам един пример, че около под 20%, добре да кажем 25% от хипертониците се лекуват абсолютно по правилата и постигат таргетните стойности, то за дислепидемията резултата е 3-4 пъти по-зле. Казвам го в измерими единици, за да си представим колко сериозен проблем имаме. Ние в България лекуваме последствията от рисковите фактори, а не влагаме усилия, говоря усилия, не само финанси, в превенцията и профилактиката. Да, тръгва от семейството първо. Здравната култура се отглежда в семейството първо. Това какво консумират родителите, какво готвят на децата си, как ги стимулират да спортуват, това е живия пример към децата. След това стигаме в училищата, в университетите, където спорта понякога е само проформа, а той не е начин на живот, не е начин на мислене. Спортува се само в извънредни ситуации, а не ежедневно. От друга страна, посещението на личния лекар се счита като някакво задължение, не като привилегия, особено когато говорим за първо посещение, когато ще бъде осъществен един общо медицински преглед и ще се начертаят пътищата за профилактика при всеки един от нас. Но и да не забравяме, че в крайна сметка здравето е лична отговорност. Тоест всеки индивид трябва индивидуално да търси своите пътища за това да се профилактира по-добре.